Здравейте, мили мои! Написах едно стихотворение по повод на бабин ден с дълбоко уважение и обич към всичките български, нашите мили родни традиции. И за мен това не е просто празник, не е просто обичай от миналото, това е връзка жива между нашите поколения. И аз мисля, че това е много голяма и силна женска сила. И знаете ли, когато го писах, си мислих за това, трябва ли да живеят обичаите ни, традициите ни, трябва ли да ги носим в сърцето си. И разбирам, че да, докато сме живи и докато можем да учим нашите деца, трябва да им предаваме това, което носим ние в нашите сърца и което можем да дадем на нашите чада и да ги направим по-силни, по-богати емоционално и духовно. И сега моето стихотворение за бабин ден. От Валепежа до Твърдица, през Кортин, чак до Кайраклия, събрали са жените мъдри в сърцето тук, в Тараклия. За бабен ден аз ще ви кажа, за празник стар, благословен, за бабата с ръцете златни, дете поела в този ден. С вода умива, с хляб посреща, с надежда в новия живот. С усмивка всяка майка среща, дарява сила и късмет. Песни ехтят и смях се лее, венци от здравици цветя, сърцето грее, младост пее, да бъде рожбена земя. Да бъде здраве в дома ви, да си прощава всеки грях, да пазят бабите ни славни, живота чист, добър и свят. Живи здрави, скъпи наши баби! Благодарим ви за живота!